Здравейте, немигащи, в този епизод на киношоуто ни. Нали така го наричаме? Киношоу. Не знам. Ти го наричаш. Това е То за няма път, име. така че ти го наречи. Все още няма име. И затова напомням ви в началото, ако ви хрумне някакво добро предложение, напишете го като коментар. Без тъпоти, че се сърдим. Днес ще си говорим за филми и сериали. Разликата, спецификата и в кое сме по-добри. Моите гости, Зорница София. Здрасти, драго. Малко вяла днес, но го отдаваме изцяло на времето. Как съм бяла. Така ли? Да. Добре си. Да, много добре. Да. Магърдич Халваджиян. Аз не съм вял. Не да ме обвиниш и мене в нея. Много съм си добре. Не ти е хладно, нали? Не, прекрасно ми е. Понеже с големи сетове работим и трудно ги отопляваме изцяло. И актьора Петко Венелинов, който не се нуждае от представяне. Здравейте, приятно ми е. Аз също не съм вял, напротив, много ми е добре в компанията на тези прекрасни хора. Един от нас трябва да е песимист. Гледам към Маги, гледам, не би трябвало към теб, нали? Зависи за кое. Аз съм песимист за някои неща и болен оптимист за други. Зависи за какво ще ме питаш. Някой трябва да каже, за да имаме контрапункт в Аз не мога да дискусията, съм че песимист. нещата са тежки. Много тежки. Смисъл, че са много зле ли? трудни. Да, че са зле. Вижте, те са зле. И това е факт. Въпросът обаче, че върват към подобряване. Защото няма ситуация, която винаги да е тежка. Значи след най-голямата буря, след най-големия сняг, след ледниковия период изгрява слънце. Няма как вечно да е зле. Така че аз съм песимист за това, което е в момента, но виждам светлина в тунела. Къде е по-голяма тази светлина? В киното и новите български филми или в сериалите? Аз не ги разделям двете неща. Не мога да ги разделя, защото това е една и съща работа. Спецификата е малко различна, но една и съща. Не знам дали знаеш, но ние като асоциация на продуцентите, има такава асоциация, се бориме сериалите, държавата да даде малко пари за сериали, защото не знам дали знаеш, но в НФЦ се раздават пари само за филми. Сериалите в последните години са нещо, което отново върна как да кажа, вниманието на публиката и изключително. Гледаш сериали, нали? Ти нали виждаш, че те вече някои от тях изглеждат по-добре от игралните филми. Опасявам се, че така. Някои са си кино. Други серии са малко претупани. Това е нормално. Въпросът обаче, че това нещо трябва да се развива, за това нещо трябват пари. Телевизиите не могат да се справят сами, ако говорим за България. Защото, както добре знаем, в България киното няма как да бъде бизнес. То не е бизнес, няма икономическа логика да си продуцент на филм в България. Такава логика икономическа няма. Не съществува. Това е от добро сърце, честно. От добре сърце, ако имаш някакви милиони да си ги харчиш така, нали, бъди с добро сърце и си ги харчи. Иначе логика в това няма. Затова помага държавата. Въпросът е как помага, какъв е критерия, за какви филми се дават пари и по същия начин стоят нещата и с сериалите. В момента държавата и дреме на оная работа за сериалите и затова ние натискаме да започне малко да и дреме. Там на един държавник му придрема по едно време и сподели да се правят позитивни филми. Да, това прилича на Третия райх, нали? Това филм за болница за мен не е позитивен, само искам да ти кажа. Те приемат хора с проблеми. Ами не знам какъв трябва да е позитивният български сериал. То хора с проблеми навсякъде. И това е много неприятно, но поне хубави хора са в... За какво говорим? За позитивното. Сещаш ли се? Понеже имаме умерения песимист. Аз не мога да бъда песимист по тази причина, по която и Маги каза. Защото за да си творец ти трябва да се опитваш да видиш във всяка една ситуация кои неща могат да работят добре за тебе. Също така за творчеството доста често ограниченията могат да имат позитивен, креативен резултат. Не говоря само за всякакъв вид ограничения. Тоест много често, когато и то... Погледнете само какви блокбъстери има американски, които са все едно, втора цетка, трета цетка, 15-та цетка, едно и също. Те нямат никакво ограничение, а не правят някаква, кой знае каква, в творчески план стъпка напред. Така че по тази причина пък аз съм си намерила начин да винаги да разсъждавам оптимистично. Ние по-успешни в
киното ли можем да бъдем или в един сериал, който да кажем да достигне до... Ама не трябва да ги разделяме, аз съм съгласна с Маги. Значи, погледнете какво става по света. Нали едното е по-ефтино, нали едното е по... Как да кажа? Чакай сега, къде е по-ефтино? Само да ти кажа какви са бюджетите на сериалите в момента в Щатите. Те надминават бюджети за игрални филми. И то с концепцията да бъдат блокбъстери, мейнстрим. Така че тази граница все още... Тази граница вече е размита по света. А при нас, да, при нас все още ние сме... настигаме малко нещата. Слава Богу, от едно известно време има все повече сериали, най-разнообразни по... Извинявай, че така, това не е честно, просто така само към Драго. Разнообразни по жанр, разнообразни по отношение към публиката и даващи работа на доста млади хора, което развива цялата общност, което е супер яко. И по този начин подпомагат и киното, тъй като хората, колегите си практикуваме професията по този начин. Аз ще кажа, проблема, както винаги е финансов, той и в сериалите, и в киното в България проблем винаги е финансов, защото нали забележаш, че сериалите в България, всичките общо взето са отправени към така широката публика. Тоест, те не са таргетирани, не са жанрови, защото жанра иска пари. Значи ние общо взето малко комедика, малко драма, заплитаме така едни истории, които аз правех същото в 7 часа разлика на времето. Защо? Това е поради една проста причина. Представи си сега, че имам един прекрасен сценарий за сериал, какъвто е, например, The Man of the High Castle. Гледал ли си го, не знам. Гледал съм го, да. Значи само си представи колко струва това нещо и как го правиш, за да кажеш, че в България 2020 година Райха не си отишъл, тук Хитлер е жив и България е част от фашистска Германия. Как се случва това? Как го снимаме това нещо? Между другото, да с колко пари трябва да го заснемеш това нещо в България? Това е невъзможно. Затова ние снимаме едни сериали, затворени в едни стаи, в едни такова и едни взаимоотношения между едни хора. Аз това нещо мога да го правя от днеска до края на света. Въпросът е, искам ли да го правя? Аз не искам да го правя. Защото на мен ми е много по-интересно да правя други неща, които ме забавляват. Защото аз правя тази работа, която правя, работя това, което работя, за да се забавлявам. Забавлявайки се, печеля пари. Няма да правя нещо само за да печеля пари. Ще го правя, за да се забавлявам. Докато тук няма бюджети, каквито аз мятам, че трябва да има, аз не искам да го правя. В момента, в който така леко подозирам, че такива бюджети няма да има, аз се отправям в една друга посока, тя е света. Където света ще ми позволи да правя това, което искам и аз това се опитвам да правя. Ето, това е песимистичната гледна точка, нали? Много ми хареса. Много ми хареса как го казваш. Имам оптимистичен тейк на тази версия. Давай сега си ти. Давай да чуем оптимистичната гледна точка. Абсолютно съм съгласна с това, че наистина при нас бюджетите за сериали няма как да станат много големи поради езика, поради количеството хора в България, които се намаляват прогресивно и така нататък. Затова в Европа това се решава като европейски копродукции, стават сериалите. Така че, Маги, моля ти се, върни се в попрището, сега, ето казвам ти в момента това веднага. начин се правят жанрови и интересни и в момента работя по един сериал, който се опитвам да въвлеча българските телевизии. Една ти трябва или две? Аз говоря с всички български телевизии, защото все някоя ще откликне. Ти нали знаеш как е в България? Ти подлагаш нещо на пичи, се опитваш да... Някой от тях... Сега, имам така в момента основание да вярвам, че две от телевизиите се интересуват доста сериозно от това нещо. И веднага ще ти кажа. Написахме го, подготвихме го, направихме го, представихме го в Италия. Имам 3, които искат да се включат от Италия. Имам една испанска компания, която иска да се включи. Вчера ми се обадиха едни канадци, които казаха, жесток е проекта и ние искаме да се включиме. Аз сега, знаеш ли какъв е моят избор? Аз понеже не искам да правя копродукция от 50 държави, защото колкото повече се намесва, толкова по-сложно става. И затова аз съм на ръба да изключа България от сделката. Да, бе. Да, ето това ще се случи. Защото България първо, че дава най-малко пари. България първо, че дава най-малко пари. Второ, в България няма закон за tax incentive, който, когато се снимат тук и влизат ни чужди пари, част от парите да се връщат. И Италия
ми го предлага това нещо, и Канада ми го предлага, и Испания ми го предлага. Защо по дяволите да снимам в България? Ние се бориме и този закон, защото сме последни отново на опашката. От колко години? От 15 години? Поне аз имам спомени. От 15 години. Аз лично се занимавам с това от 6 години. От 6 години се опитваме този закон да се случи. И докато ние 6 години се бориме, всички държави около нас го направиха. Ние пак сме последни. Абсолютно всички. Пак. Само ние не сме го направили. И последните заглавия във вестниците по този повод, помните ли какви бяха? Кинаджиите пак искат повече пари, което напълно няма логика с разбирането на въпроса. Защо се произвежда тук? Знаеш ли, няма, защото хората, тези, които пишат за тези неща, нямат хабер за какво пишат. Те не разбират, нямат никаква представа за какво пишат, защото това не е помощ от държавата към кинаджиите, а това е икономически механизъм. Той вкарва инвестиции в България. Всъщност той ще докара пари, а няма да изкара. Но това са едни неща, които да обясняваш на глупавите глави какво са, е безмислено. Разбира се. Дайте топката на Петко, моля ви се сега. Сега ще дам на Петко, ма тук, понеже и аз държа да споделя нещо в тази дискусия. В една малка страна и малка среда, ако по някакъв начин държавата не си отглежда кинопроизводство, и ще дам за пример Дания, която има чудесно кинопроизводство, но се внимава, държавата наистина обръща внимание. Това е визитката пред света. Датски филм с датско производство би могло да бъде... Извиняй, отплеснах се, Петко, не може. Ти разбираш, че си фен на скандинавското кино, така като буташ ме в тая посока. Има много фенове, аз не го казвам обвинително. Специално за датското много голям фен. Скандинавците правят страхотно кино, те правят страхотни неща, имат страхотни актьори, имат индустрия, която работи и нещата се случват. Факт. Същите депресари като нас са често. Верно е, депресари си. Така е, тъжни депресари си. Ти, Петко, какво предпочиташ да спечелиш повече? Оскар или Еми? Мисля, че Оскар. Тоест, киното печели и двете да кажеш, сериалите са скромен. Мисля, понеже до сега имам само опит в сериала, бих заснел един пълнометражен филм, за да спечеля Оскар. Добре, от актьорска гледна точка, как ти изглежда тази... Как ти изглежда тази дискусия, която водим до този момент? В нея все пак продуценти и режисьори са замесени. Въпреки, че и двамата казаха, че са песимисти... Не, аз не съм песимист. Оптимисти, извинявайте. Аз мисля, че аз съм най-големият оптимист, защото не разбирам от тези работи, които те говорят. Блаженни са вярващите. Да, абсолютно. Не, че не разбирам, аз ги разбирам, тъй като ги изричам. Но не искаш да се караш с тях. Но аз нямам опит в това. Той иска роля във филм, не разбрали момчето, той в момента си работи по неговата кауза. И аз като господин Халаджани искам да се забавлявам. Маги ми казва, господин Халаджани. Маги съм аз. С Маги. Господин Халаджан, в работна атмосфера. Знаеш каква табелка имам на вратата си? The fucking boss. Това е винаги, за да си напомням много добре, че всичко това, което го правим, е някаква игра и никой не трябва да се взима на сериозно и че това е просто забавление. Ето, това е много важно нещо. Според мен има голям проблем с това, че много хора се взимат на сериозно. А пък за телевизиите, понеже преди малко стана въпрос, те прави се един проект, който е много добър, да кажем. Публиката в България си го харесва, казва, искаме да направите още от това. Самата публика казва и телевизията, за това разбирам Маги, The Boss, го разбирам, че той иска да отхвърли България. И телевизията казва, добре, продължете го, но с 2 пъти по-малко пари. И ти тогава какво? Актьорски състав ли съкращаваш? Качество ли? Какво? Много за пари заговорихме, да не загубим младата аудитория, затова сега няма един малко по-страничен въпрос. Младата аудитория трябва да разбере, че какъв ви е любимият цвят? За пари, в крайна какъв ти е любимият цвят? Черно. На теб? Не си личи. Розово? Черно? Розово? Аз май съм син. Да. Сега нарочно вкарах това за цветовете малко по-жанрово. Маги каза преди малко, че не могат да се направят жанрови сериали, понеже са доста по-скъпи, същото и за жанрово кино. Защо при снимането на български продукции се си кютаме в няколко познати жанра? Такава лека комедия, веселко да е нещо, историческо, разбира се, и драма. Битова драма, в която умира някаква рода или нещо. Към всички ли въпроси? Да. Към всички. Защо няма жанрово? Имахме опит за... Ето, Маги, великолепен си в жанрово. Не ти ли се прави голям филм, в който да бъде български... Не да знам какво. Сега ще кажа. Значи, имам
един проект, който е за Левски. От много години. И няма да го направя никога, защото никога няма да има толкова пари за такъв филм. Защото аз филм за Левски не искам да правя някаква тежка драма, искам да направя някакъв филм, който да е като Брейвхарт, който да е като Смело сърце. Защото историята на Левски е горе-долу такава. Само, че Брейвхарт света го гледа от 100 години и продължава да го гледа с нечовешката режисура на Мел Гибсън, с нечовешката му игра. Невероятно добре написан. Австралиец, да, невероятно добре написан сценарий. Защо ние трябва да направим филм за Левски, който да е някаква жестока драма, а не направим един депресиращ филм за Левски, като това е единствения герой, който има в държавата ни, който никой не плюе. В смисъл, всички други ги плюят. Значи в България, ако се роди някакъв Далай Лама или не знам кой, той ще бъде унищожен и съсипан. Левски е единственото нещо, което никой не пипа. Срещу Левски не се говори. Тоест ние имаме един национален герой, който трябва да му разкажем историята, но да я разкажем така, че тя да бъде забавна и интересна за гледане. Да, кажи всичките му драми, кажи му кофтито му любовна история. Разкажи всичко, но го разкажи така, че публиката да се кефи, и публиката да се забавлява, докато гледа този филм и да се чувства наистина горда огромно от това, което гледа. Маги, това с Левски това нещо се прави с много пари. Плюс това, ако някой ги намеря тия пари, за да го направя този филм, ще поканя режисьор американски, който има Оскар. Няма да го направя с български режисьор. Защото тези хора там могат да разказват. Ние не можем, не се научихме никога да разказваме. Това е истината. Нещо забавно да ви кажа. Покойния, царство му небесно, режисьор Илян Симеонов имаше идея да направи Индже с Николас Кейдж. Лично ми го е казвал. И правя предложение за свободно. За свободно време, за обсъждат хонорари и взима. Представете ли си такова нещо да се случи в България? Значи, първо, почти не ползваме звезда. Що никой не се опита да направи български филм, който да вземе голяма звезда? Толкова ли са скъпи? Да. Много, така ли? Да. Има го и други. Първо, че много са скъпи. Те могат да се надвишат производствения бюджет на самия филм. Няма ли как да го залъжем някои но освен това не е много сигурно, че има нужда да е така, защото това означава, че в България няма достатъчно адекватен актьор, който да го изиграе. Като обида към българските актьори. Ако е като маркетингов ход, който да се продаде в цял свят, значи това от сега ти казвам, че отваря война на цялата гилдия в България, защото задължително ти ще бъдеш максимално намразен от всички български актьори и горе-долу ще имат резон, само да ти кажа, нали разбираш? Защото представи, че ти си пич български актьор, цял живот си даш сърцето за тая работа. И в един момент идва един газар Маги Халваджиян, ще ми прави Левски и ще ми кани Николас Кейдж, което там... Добре да удевър. Да, и разбираш ли ти сега, нали си в ролята на този български актьор, какво ще кажеш за Маги Халваджиян? Естествено. Което да е цензурно. Естествено, че ще бъда убит веднага. Така че има ги и двете неща. Въпросът обаче сега слагаме на масата две неща. Искаме да направим един филм за Левски, който да си го гледаме ние тук и да му се радваме. 6 милиона българи и те няма да идат и на кино. Всичките ще идат 300 хиляди, защото 100 хиляди, ако отидат на кино, ще черпиме. Или искаш да направим един български национален герой, за който да разбере целия свят, защото ще поканим един режисьор с 1 милион награди, който знаем, че ще разчитаме на него да направи филма както трябва. Дори български актьор да играе Левски. Аз нямам проблем с това. Аз имам проблем с начина, по който българското кино... Да ме мразят колкото искат. Мене от 25 години всички в киното ме мразят, защото им казвам нещата така както са и защото казвам това, което си мисля. Те може да не са така нещата, но аз така си ги мисля. И това казвам. А аз казвам, че ние никога не разбрахме, че киното, освен изкуство, е индустрия. А една индустрия има нужда от пари, от свежи идеи, от страхотен маркетинг. Нещо, което ние въобще не ни дреме за тази работа. Ние си правим едни филми, гледаме си ги 6 родини и им се радваме. Така, вече не е така много отдавна, така че не си прав. Не е така, точка по въпрос. Не е така. Не, казвам, че си права. Така е. Вече не е така. Прав съм, добре. Промениха се. Мисля, че нямаш много шанс с роля при този господин. Промениха се малко. Левски след 10 години, аз може би вече става. Да, ти първо трябва да си взел Оскар, за да покани, той разбираш, той искаш през комина да му влезеш, не през вратата, разбираш ли. Гледай сега. Че Съгласна съм с много голяма част от всичко, което каза, но има
има и още един вариант това да стане. Давай. Не само с много пари, защото така като го кажеш това, означава, че веднага се хлопва някаква врата. Тоест, ако няма това, край. Да, за мен е така. Има и друг начин. Дай да го видим, да го чуем. И той е с наличните пари да се правят повече филми, за да има повече натрупване на критична маса от опит, от хора, които напредват с по-голяма скорост, с по-голяма бързина, а не 3 филма за живота си или 5 филма за живота си. И оттам може би няма да има нужда да си експортираш отвънка, как се казва, импортираш, да го внасяш отвънка, нито актьора, нито режисьора. Тоест, тази концепция включва тези пари, които има, да речем, като държавна субсидия, която доста колеги, доста пъти сме го говорили това, да се правят по-голямо количество филми с по-малко пари, за да има това натрупване на опит. Пари. Няма Те са смешните пари, които дава държавата. Това е факт. Но има някои филми, които могат да се реализират с малко пари, а се реализират с парите за 3 филма. Това е вече друг въпрос. Аз това ти казвам. Това е друг въпрос. И има и втори вариант. Държавата може да даде малко пари, но това да стимулира продуцентите, които сме ние, да речем и други, да намират копродуценти отвънка, което доказва мускулите на проекта, що може да ангажира и други хора. Държавата не и дреме, бе. Държавата не и дреме, ти разбираш ли, че хората, които се занимават с това нещо, те не го разбират. Значи, ако на тази държава и дремеше за теб и за това, че ти си режисьор, който иска да снима по един филм всяка година, тази държава ще да се замисли какво да направи. Значи, в момента всичко върви по инерция. Както е било преди 20 години, то продължава да си върви. И няма абсолютно, не виждам изгледи то да се промени. Извинявай, песимист съм, но съм песимист, защото видях много, защото говорих с много хора и виждам неразбиране. Поради тази причина. Ето ти казваш... Повече нискобюджетни филми, това казах всъщност. Нека да ти кажа, тази година ние изгубихме 2 продукции, третата айде няма да я слагам. Изгубихме 2 продукции чужди, които искаха да снимат в България. Ние им направихме отвънка чужди продукции. Ние сме сервис компанията, която ще ги обслужва. Добре. Правиме бюджети, правиме всичко. Едните отидаха в Румъния, другите отидаха в Сърбия. За такси инсентив. Естествено. Къде мисли държавата за мен? Кога помисли държавата за мен? Ако държавата мислеше за мен, тя ще да е направила този закон, аз щях да имам работа, защото щях да съм докарал тия продукции в България. И тези пари, в единия случай 3 милиона евро, в другия случай 4 милиона евро, щяха да влезат в България. Маги, обясни за зрителите, че не става просто само за тебе, за всички българи, които биха работили в този филм. Не е само за един човек. Не става въпрос за мен тук. Става въпрос за това да стимулираш едни хора да си дадат парите в България, които правят... Бизнес, голям бизнес. Това са хора, които правят бизнес. Добре, аз не мога да разбера какво спира повече, продължава да спира. Ние да не говорим за две различни неща. Неразбиране. Чакайте, да не говорим за две различни неща. Не, от 15 години си го говорим, това е просто, не знам вече какво трябва да се случи. Маги е много прав от гледната точка, от която разказва. Той е бизнесмен, който иска да докара, по принцип смени темата, защото говореше за сервисно и това също е много правилна тема. Буквално търсене на дясна политика. Защото говорихме за българските филми, но и това е супер актуално. Ще ти дам друг пример, по-ясен. Мисля, ти производител си, каквото и друго да произвеждаш в такива количества, имаш правото да поискаш от тази държава по някакъв начин да те погледне, най-малкото данъчно да облегчи, да го измисли. Просто няма никаква логика, защо не става този закон. За малкия, за новопрохождащия режисьор е важно държавата и по друг начин, малко как да го кажем, социално да помогне. Виж ли, за две различни неща. Да, говорим за може би... Ама това не ги свързвай. Това е съвсем различно. Не бива да бъдат свързани, но често пъти в главата на хората, когато кажат, искаме държавата да помогне на филмовата индустрия, те си казват, пак хрантутници. Не е помогне. Това, последно, което Маги каза, е темата за такси инсентив да се гласува най-накрая този шибан закон, за да може да се снимат повече западни продукции. Защо не го правят? Нали има актьори в парламента? Работа за българските екипи. Не знам, нали? Ма не е само това. Знаеш ли, аз като продуцент... Да. Ти какво мислиш? Защо не го? Сега ще го вкарам и него в разговор. НФЦ ти дава едни пари и ти казва, намери си едни други пари. И ще си направиш филма, нали?
Ти това казваш, си намеря аз продуцент. Аз нямам проблем. Ако ми одобрите филма, сценария, който имам и ми дадете 10 лева, аз знам, че за филма ми трябва 20, аз трябва да си намеря още 10. Да, за някой е проблем обаче. Ма знаеш колко е трудно да ги намерят тези 10 при положение, че там такс инсентив го няма. Защото този, който ще ми даде тия 10 италианец, китаец, трябва да французин... обясним такс инсентив на младежката публика, ако не сме загубили до този момент. Айде, ти го обясни. Марги, ти го обясни. Това е данъчно облегчение по някакъв начин. То не е точно и данъчно облегчение. Това е един закон, който почти целият свят го прие, който прави едно много просто нещо. Продуцента вкарва $1 милион в държавата, за да произведе филм, и накрая парите, които са похарчени тук в тази държава и са дали работа на страшно много хора, като почнеш кетеринг, осветители. От държавата. Държавата връща някакъв процент от тези пари примерно 20% на продуцента. Това е стимулиране, за да може той да си похарчи парите тук, а не в Сърбия, например. И откъде ги взима държавата обаче тия пари, то оттам е спора. Откъде взима държавата 20%, за да ги върне? При похарчен 1 милион тук, държавата трябва да върне примерно 100 хиляди или 200 хиляди. Откъде ги взима държавата тия пари? Тя ги взима от данъците на похарчените този 1 милион тук. Тоест, не си ги взима от джоба. То си има изчисления, всичко си е направено както трябва да се вижда, че при всеки... Не се бърка в нормалния човек в джоба, за да някой да си снима нещо си. Няма такъв филм. Истината е много проста. Всъщност ние от последните 10 години, докато е създаден закона или повече, дори ние губиме. Непрекъснато ние губиме, защото в България не влизат ни пари, които влизат по нашите съседи, тук съседни държави. И това е истината. А от това нещо печелят абсолютно всички. В смисъл държавата. Оставам на страна туризма, човече. Оставам на страна туризма. Защото, идвайки тук тия звезди да снимат всякакви... Представи си, ако в България се снимаше Game of Thrones. Нали? Си го представяш. Не си го представяй. Няма да се случи. Да. И то в Дубровник се снима Game of Thrones. И те като се питали кмета за колко ще струва, той е казал, аз не искам нищо, искам само мерчендайз. И сега си има магазинчета там, туристическа дестинация. Аз ще кажа, че преди много години ние ходихме при един... Браво, много добро включване. Евала. Преди време ходихме при един софийски кмет да му обясняваме как не мога да искат такива пари, да снимаме в центъра на София. Софиянски. И всъщност той каза, това е лошо, че плащате толкова много пари да снимате по софийските улици. Ние се опитахме да обясниме, че всъщност това е реклама за София и че не ние трябва да плащаме на София, за да снимаме в София. София трябва да ни плаща, за да снимаме в нея, за да я рекламираме. Не намерихме много голямо разбиране. Но до сега говорихме за пари, сега малко от художествената част. Те са свързани, да му се не види. Понеже хубавите неща, ама... Киното и сериалите са скъпо удоволствие. Драго, това не е разговор за пари, а е за стратегии. Защото пускането на такс инсентив в закона е стратегия как да се развият по-добре нещата тук. Разбираш, и не е разговор за пари, е за стратегия. А не 2 филма годишно по 1-2 милиона всеки само от държавни пари. Ти каза нещо, аз не съм съвсем съгласен. Извинявай за това, че българските актьори... Не, моля те, сега няма да бъда съгласен. Българските актьори ще се обидят, ако вземат някой. Добре, български актьор не се ли обижда, ако вземат колегата му български актьор? Защо изведнъж на чужите ще тръгне да се обижда? Аз ако съм български актьор и вземат Райан Гослинг за тази ролешка, и аз ходих, и Райан Гослинг, той я взе. Добре. Ама не бе, Маги просто им хлопна вратата под носа за кастинга за Левски. Аз само просто му дам гледната точка. Казвам ти, не е вярно. Ще видиш. Ти първо спечели Оскар и тогава да... Обиждаш ли се, ако отидеш за роля и това, което ти кажеш е готино. Да си на равно състезание с Райан Гослинг е секси. Не би се обидил, ако отидете за една роля с... Ако филма стане хубав, никога няма да се обидя. Ще кажа, даже аз съм бил с Райан Гослинг на... Представи се да стане глупав български филм. Тъп български филм с Райан Гослинг обаче. Не знам как ще го научат да псува на български. Ще го дублират отгоре. Какво да кажа? Играеш в театър и да кажем, играеш в сериал, в който си професионалист в друга област. Няма да казвам лекар, примерно.
И ти имаш и в театъра, и там, където не можеш да се подготвиш 3-4 месеца да си само това да ти е главата, както като снимаш пълнометражен филм и да се качиш някъде по чукарите. И в един момент не можеш истински да се впуснеш като актьор вътре в тая роля на доктор или на механик или да знам на какво е, защото ти играеш и още 2 постановки. Аз играя 12 заглавия в театъра 12 заглавия. И мога да играя още 50, това зависи единствено и често пъти родният актьор играе себе си най-вече. Тоест, където се чувства най-добре, защото давай бързо, няма много пари в... Тебе, да. Съгласен съм, но това е виновен продуцентът, че са го избрали такъв актьор, който играе себе си. Ти сигурно имаш ли, Маги, някакъв списък от актьори, дето не, благодаря, не стават? Само себе си играят, не мога да ползвам за нищо. Имаш, нали? Не, разбира се, че има. И аз имам. Всеки от нас има. Аз отдавна не режисирам. Спрях много отдавна. Ето тук има режисьор, действащ в момента. Питай я, когато си прави кастингите, дали има такива актьори, дали няма такива актьори, защото аз не ги обвинявам. Има такива актьори, но тези актьори се борят за оцеляване. Тоест, хич не им е лесно на тях, защото той работи на 500 места, не защото му е кеф, а защото и на 500-те места взима по 3,5 стотинки. И той трябва да оцелее. Малко са тези актьори, които си слагат една бариера, хигиена и казват, аз ще правя само това и точка по въпроса. Такива са много малко, защото това трябва да са някакви супер самоотвържени пичове, които разбираш ли, изобщо парите да не ги интересуват и това, че живее в някаква кочина в Люлин 74 да не го интересува. Разбираш ли, той е готов само за изкуството да страда. Такива няма. Има особено разпределение на таланта. Виждам в мънички роли в сериал доста качествени театрални актьори. В съвсем малки роли, маркиращи. Аз не ги разделям. Реплика от публиката ли имам? Улици Софийска се намеси. Аз не ги разделям театрални и киноактьори. Трябва. Не, моля те, трябва. Добре, ти не ги разделяш. Не, в киното няма нужда да те чуят там на 22 век. Да, не, говориме, значи двамата са готвачи. Просто едните готвят азиатско, другите готвят съгласен съм. Италианско. Съгласен съм абсолютно. Актьорско майсторство е... Съгласен, но техниката е доста различна. Техниката е напълно различна. Както не бях толкова краен като тебе напълно, казах доста. Напълно е, тя е абсолютно по различен механизъм се случва. Точно така е. Въпросът е, че едни от актьорите много бързо обръщат техниката и разбират спецификата на това да застанеш пред камерата, а други не могат. И не са много. Моля? И не са много. Точно така. Да. Тези, които могат, той проблема е... Често натурщици по-лесно влизат в спецификата да го преживееш, отколкото театрален актьор. Защото той в главата си има други неща. Той е учен по друг начин. Аз не мога да се убия така. Ще се забрави. Имам една реплика в надпис има ли вече, защото тя има за кино. Има обаче той е като свободно избираемо. Няма специалност. Няма специалност да влезеш и се обучаваш само за кино. Не. Как да стане? Мисля, че това малко е трудно. Ето с практика. Това, което каза. Аз си цикля едно и също. Това практика обаче, и обем. Обаче имам реплика от преди малко. Не мога да се тръгна без да си кажа нещата. Ще гони после. Не, защото ми виси неразвързано и трябва. Да го развържем. Защото на твоята тема за кастингите и за това, за типажните, нали, има и творческа гледна точка на това, на този проблем. И то е, че много често, особено за сериалите, тя в продуцентите отива контрата. Продуцентите избират тайпкаст, това, което се нарича. Типажно избират актьорите. Нали? Ако ще е страшен, трябва да е някаква мечка и да е с обратна захапка. Нали? А не може някакъв обратното да изглежда, че свирен цигулка и да е страшен. Разбираш? Което е другото Casting Against Type, което е обратното на типажа, което много сериозни произведения, филмови и сериални са по този начин видяни заради богатството на живота и заради това, че психологията съдържа много повече, по-голямо богатство, да не е плакатно и да не е карикатурно. И това исках само да завърша тази тема, че от творческа гледна точка тук трябва да се с малко повече доверие и в зрителя, и в режисьорите, според мен, тъй като до голяма степен кастингите в телевизията се правят от продуценти и са типажни. Не знам дали е така, при мен не е така. Значи аз правя основния кастинг, ако имам 5 актьора, които са ми
най-важните, които ще ми движат цялото действие, аз се занимавам с тях. Оттам нататъка всички актьори надолу по веригата, дори не второстепенни роли. Но са агент тайп, искаш да кажеш. Аз ги удовлетворявам това на режисьорите. Аз смятам, че режисьора ето, например, е човека, който ще работи с този човек и той трябва да се справи. Знае си сценария, да се избират типажите. Да. Много рядко се намесвам в тия случаи. Веднага давам пример от произведението на този колега. Кастинг агент тайп. Юрката Ангелов беше страхотен кастинг агент тайп в сериала. В 7 часа. 7 часа разлика. Много съм доволен. Да, това е точно обратно. Той изглежда като човек, който свири с 4 ръце на пиано, нали? Не си спомням кой ми го предложи. Трябва да ти кажа, че ми го предложи, ако не се лъжа, тогава ми го предложи Милена Фучиджева, ако не се лъжа. Аз изгледах няколко неща, видях се с него и в момента, в който той влезе и ми проговори в стаята. А ти го знаеш, че той на мравката път прави, нали? И той започна да ми говори за коня си и започна да ми говори мили неща. Той е толкова възпитан и мил човек. И аз казах, това е той и го взех веднага. Играл е баща в едно много отдавна снимано нещо, мой баща. Ама както и да е. Добре. Той едва ли той помни. Добре, това беше по темата за кастинга. Понеже няма как да се скараме нито за филми, кино срещу сериали, нито за актьори театрални, защото сега не върви да се юрнем всичките срещу Петко по линия на актьорите. Аз искам ето и към тебе имам време. Аз мисля, че има актьори. Да, ти каза, че с опит се постигат кино, как да кажа, техниките в България. И наистина аз... И с учене, защото това е друг тип практика. Не исках да става дискусия на тази тема. Защо? Нали за това ще се прави да дискутираме? Тък му той взе думата и ти го спря. Чакай малко сега. Кажи си. Не забравих вече. Това е твоята карма сега седи. Не, исках да кажа, че много са ни хубави актьорите, но понеже сценаристи няма на масата, сценаристите са най-кофти. Не бе, чакай сега. Защо така? През това съм и сценарист, сега съм мога да защитавам всички. Ти си всичко. Аз съм съгласен с тебе, че трябва да се прави. Винаги съм бил привърженик на това, че от количеството, голямото количество в край на края ще се роди качество. Обаче не съм съгласен с това, че ти казваш, че това може да са малки филми, такива с по 3 лева и половина, защото аз в това не вярвам. Това го правят студенти. Студенти работят с 3 лева и половина, с ентусиазъм студентски и така нататък. Не можеш да правиш вече в 21 век кино с 3 лева и половина, защото това кино просто му личи, че е бедно. И масовият зрител, до който ти искаш да стигне това нещо, той гледа такива неща, че в момента, в който му се спре окото на това нещо, той го подминава. Просто защото той го вижда, че то е бедно и малко. Затова смятам, и ще дойде, като стане богато и хубаво. Затова смятам, че трябва да има фонд за българското кино. Че трябва да има... около 20 години го говорим. Точно така, че държавата трябва да подпомага с много повече пари българското кино. Да се правят повече филми, но по-големи. Не ме гледай критично. Не те гледам критично. Аз съм вяла знамето, обаче какво се случи за 15 колко години? 0,5. Естествено, защото ние сме последна дупка на кавала. Искам да ви кажа, че такава... Чакай сега малко. Момент. После ще ви кажа каквото иска. Не, защото всичкия пример го имаме. Дори в Великобритания са отчисления от... Кажи го това да е, как се казва? Хазарта. Тоест ти сравняваш британската империя с България. Начинът им на мислене с начин на мислене. Аз съм убеден, че ако държавата дойде и каже, вижте сега, трябва да подпомогнем българската култура. От лотария, от хазарт, от американски филми, които се излъчват по българските кина. Всеки билет, който се продаде и струва 10 лева, 1 лев отива в фонд българско кино, защото ние пропагандираме американските филми и ще си плащаме по-малко, за да се подпомагат българските. Това от колко години го говорим? Над 10. Отчислението от американските филми, това зависи от големите дистрибутори, които не може да им го извадиш. Бърка се в интересите на хората, които печелят от кино. Говоря за дистрибуторите. Бърка се в паничката на хазартните босове. Аз не исках да давам този пример, защото наистина, ако говорим за конкретни личности, те помагат. А говоря за механизъм, аз за това ти го казах, защото тези хора имат в главата си настройката, че те могат да го правят това. Трябва някой просто да има доброто желание, то е политическо, да се натисне, да се направи това нещо. Аз съм убеден, че голяма част от тези хора ще кажат окей. Как ще стане това?
с желание от страна на правителството, което и да е то. Кое правителство? Което правителство? Което какво прави? Правителството, това им е последна грижа. Ама именно. Ето, защото те казват, майки, пенсионери, толкова пари. Винаги има някакъв приоритет, който е пред изкуството и пред културата. Винаги има някакъв друг приоритет. А никой не си дава сметка, че няма никакво значение колко сме болни, колко сме бедни, има голямо значение колко духовно сме бедни. Защото това ще ни унищожи. Нищо друго. Сега, много хубава дискусия се получи и ако сте твърде млади, за да разберете всичко в нея, моля ви, доведете и родители, доведете и други хора, за да я изгледат и слушат, понеже другаде не може да си направим така дискусия за Бога. Не можем, а виж колко е приятно. В смисъл, не знам хората колко ги интересува това, което си говорим, но е приятно. Вие, уважаеми, имахте честта и разбира се тежката отговорност да сте първите гости на тази един ден знаменита кръгла маса. Вече знаменита искаш да кажеш. Да, вече знаменита кръгла маса и ви моля да оставите своя автограф върху нея, може послание някакво, стих. Вижда се. Да, аз от училище не съм писал по маса, да ти кажа, с фулмастер. Гледайте БГ Кино. Аз превеждам за зрителите. Ако. Добре. Е хубаво. Ето. Аз ще превеждам. Забавлявайте се с това, което правите. Ура! Не, това ми е подписано. Ще трябва да си го превеждаш. Трябва да има... Пазете огъня. Огъня. Ей, това много хубаво, поетично. Така е. Благодаря ви, че ни гледахте. Значи абонирайте се в NoBlink, за NoBlink в YouTube, в Facebook NoBlink и в Instagram. И освен това гледайте български филми на NoBlink BG. И навсякъде гледайте български филми. И по екраните, и по телевизорите. Но само ако са хубави. Да. NoBlink значи много.